Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването на екипа на Добротолюбие, Православието днес. В днешния пети брой ще се срещнем с свещеник Методий Корчев от храм Свети Свети Кирил и Методий, който ще ни разкаже за новозапочналата инициатива за православно радиопредаване. С него още ще говорим и за мястото на медиите в църквата. Преди това обаче, нека отново видим по-интересните новини и събития, които се случиха и тази седмица в православния свят. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с седмичната емисия новини на Православието днес. След близо 3 века Родопско село възстанови църквата си, унищожена по време на османското владичество. Храмът е построен изцяло от дарения както на християни, така и на мисиомани, както ви съобщихме през месец септември тази година. За пълното довършване на храма обаче са необходими още 20 000 лева. Просто тръпки ме побиха, когато чух звъна на камбаната. В нашето село да се чуе звън на камбана е нещо велико, споделя пред телевизия България ОНЕР Анелия. Иначе по турско църквата я събарят и на това място построяват джамия. Обаче кръста го запазват и оставят под прага на джамията, разказва Милка Радопска. Кръстът е открит при събарянето на джамията около средата на 20 век. Днес в селото християни и мисиомани живеят заедно в разбирателство. И пак заедно сами, само за година, издигнали църквата. На 29 ноември Светия Синод пък излезе с официално становище за един от приетите документи на тъй наречения Велик и Свят Събор на Православната църква, който се проведе на остров Крит тази година. В становището си синодалните архиереи припомнят, че Българската православна църква бе първата, която поиска отлагането на събора, като подготовката за неговото провеждане да продължи в предсъборни заседания. В противен случай тогава Светия Синод заяви своето неучастие в него. Относно документът за отношенията на православната църква с останалите християнски деноминации, митрополитите смятат, че в документа има много двусмислени изрази и терминологични еклезиологични несъответствия. Според синота, съборът в Крит не е нито свят, нито е велик, още по-малко се православен. От Светия Синод уточняват, че Българската православна църква, Българска патриаршия е неразделна част, жив член на едната света съборна и апостолска църква, като част от тялото Христово, като самото това тяло на поместната територия на България и българските епархии зад граница. Българската православна църква ще продължава и занапред да бъде в братско евхаристийно, духовно, догматично и канонично общение с всички останали поместни православни църкви, както с участвалите в събора на остров Крит, така и с неучаствалите. Църквата не е светска организация, а богочовешки организъм. Тя не се влияе и не бива да се влияе в своя съборен живот от политически и светски интереси и проистичащите от тях разделения. Нейн глава е сам Господ Исус Христос, който е пътят и истината и животът. Принципите на автокефалността и на съборността в църковния живот не само, че не си противоречат, но се взаимодопълват, проистичат един от друг и са в пълно единство, казват още синодалните митрополити. Неврокопският митрополит Серафим се срещна с ученици от Благоевградската гимназия Климент Охридски. Учениците в училището се запознаха с неврокопския митрополит Серафим, с който и побеседваха за училището, образованието, бъдещето и вярата. Децата представиха своя филм, който по думите им е нестандартен и провокиращ, подготвен и реализиран от тях, съвместно и с Православния информационен център в Благоевград. Филмът е създаден по повод годишнината от създаването на училището. В четвъртък пък се навършиха 128 години от блажената кончина на негово блаженство Антим, първи български екзарх и пръв видински митрополит. По този повод в митрополитския храм Свети Николай Чудотворец, град Видин, бе отслужена за упокойна света литургия и кратка панихида в памет на бележития българин, духовник, държавник и общественик. След светата литургия панихидата в памет на екзарх Антим I бе оглавена от видинския митрополит Дометиан. И от Видин отиваме в Кипър, където стар храм ще бъде възстановен. Той се намира на окупираната от Турция северна част на Кипър,
като ще се възстанови в близкото бъдеще, съобщи гръцкият сайт Ромфея. Техническият комитет за културното наследство, Европейската комисия и програмата на ООН за развитие обявиха подписването на договор за реставрирането на църквата. Работата ще продължи 8 месеца и ще струва 390 000 евро, изцяло финансиран от Европейския съюз. В организацията на реставрацията ще участват турската и гръцката общност, които изразиха надежда, че този проект ще допринесе за взаимното сближаване на всички жители на Кипър, които се интересуват от реконструкцията на общото културно наследство на острова. На 20 ноември пък митрополитът на Едеса и Иоил освети новопостроена църква в северната част на Гърция. Тя е посветена на свети Паисий Светогорски. След освещаването на храма в него се извърши и първата света литургия, която завърши с литийношествие с иконата на свети Паисий Светогорски. Негово високо пресвещенство Ио благодари на местните жители за техните усилия и помощ в изграждането на храма. Той раздаде книги с текста на службата в чест на преподобния Паисий Светогорец. През месец октомври тази година приключи и изграждането на храма посветен на свети Паисий Атонски и Порфирий Къвсокаливит. Разделяме се с една новина, която внесе тъга в сърцата на десетки християни. На 30 ноември, на 27 годишна възраст, почина богословът и изявен църковен певец Иван Обрешков. По информация на близките му, той е починал от инфаркт, като няколко дни преди да си отиде от този свят, е бил и на хемодиализа. Иван е роден на 7 юни 1989 година в град Сливен. Завършва Пловдивската духовна семинария Свети Свети Кирил и Методий, а след това е Богословския факултет при Софийския университет Свети Климент Охридски. Доскоро той беше певец и е в няколко столични храма, като редовно изпълняваше послушанието на църковен служител. В мислите и чувствата на всички, които го познаваха, той ще остане като верен приятел, изряден певец и църковен служител. Екипът на Добротолюбие се присъединява към скръбта на близките му. Бог да го прости. Винаги ще го помни. Отиваме в храм Свети Свети Кирил и Методий, за да се срещнем, както вече обявих, с отец Методий Корчев. Идеята за радиопредаването е всъщност на самия собственик на радиото. Кирил се казва човека. По неговите думи, това иска да бъде неговия принос за вярата и за православието. Тъй като той самият се обучава във вярата, навлиза във вярата и разбира, че всъщност хората, които са извън църквата, трудно чуват онова, което църквата проповядва. Иска да го направи по лесен и достъпен начин. И това е неговият начин да го направи, давайки ефир, в който църквата не е ангажиращо да може да проповядва. И това правиме в момента вече. Днес направихме записа на третото предаване. Така че, докато хората пътуват, докато се върши някаква друга работа, да слушат в крайна сметка за Божите дела. Защото една немалка част от хората ги е срам да влязат в храма. Дали от светен срам, заради това, че някой може да им се присмее, особено на младите хора, че влизат в храм. Дали заради някакво старо наследство, останало от техните родители, че влизането в църква е суеверие и т.е. празна работа.
Дали поради някакви други идеологически съображения и верови, много хора реално не влизат в храмовете. А ние няма как да излезем на улицата, да спираме всеки да проповядаме агресивно. Така че това е един добър вариант. Който иска, може да остане на честотата на радиото и да слуша. Който не иска и не желая да слуша, може да смени. Но е някакъв вариант и някакъв начин на съвременна проповед. И на време и не на време трябва да проповядваме. И с това само да се вижда, че свещениците ги има и храмовете ги има, е добре. Другият въпрос е, че като цяло журналистиката, когато отразява дадени църковни събития, църковни празници, обикновено не взима интервюта от свещениците или от духовенството като цяло, без значение епископ или свещеници, а пита обикновените хора, които влизат в храма, които идват в храма в този ден само за да запалят свещи. Те това казват. Дойдохме да запалим свещ за здраве. Е хубаво, но влизането в храма не трябва да е само заради свещичката и заради здравето, което измолваме в молитвата си пред Бога в тази една-две минути стоене в храма. Пребиваването на човека в храма трябва да бъде живот в храма, защото ние реално живеем в храма, живеем с таинствата и по този начин живеем с Христос. Иначе суетна ни е вярата. В крайна сметка идването и взимането на върба, нали, както има една такава поговорка, която се разпространява в София, всеки път, когато отида в храма, се раздават върба. Взимането на върба на здравец или поръсането на някакъв голям празник със светена вода по главата не ни прави християни. И това трябва да го обясним на хората. И това е начина, който сме избрали да пробваме сега като проповед и вие с това предаване и аз предаването в това радио. Много по-лесно би било, когато говорим за църквата като църква, не само за отделния свещеник като неин представител или отделният епископ. Това е, ако към всяка света митрополия има отдел, който да е като връзки с обществеността. Тогава всички въпроси, които имат медиите, ще бъдат отнасени към този отдел, към тези хора, които най-адекватно запознати с методологията на журналистиката, как тя борави с въпросите, да знае как и да отговаря. Тоест на агресивния подход да отговаря с кротко си смирение. Общо взето, в крайна сметка, това не казва Христос. Ще кажа каква е идеята на предаването, което аз започнах да водя. За себе си съм решил да не засягам жълтини и да не засягам апологетични теми, които да се противопоставяме на разбирането на едни и на други учения. Защото редно е сърцето с благодат да се храни, а не с обясняване колко другите не се прави. Ако ние знаем нашата си вяра, тогава няма нужда да се защитавам от което да било, по какъв ти да било начин. Има си хора, които биха направили такива предавания и дори би ги превесал дори, но както светителци ни учат, по-добре е да си познаваме нашата си вяра и да не дълбаеме в другите неща и да бъдем като пчелите, които обикалят от цвят на цвят и събират плодоносен прашец, нали, медоносен прашец, а не да ходим и да се ровиме в гнилостта на другите учения и има опасност. Винаги, ако не сме укрепнали във вярата, да разрушиме собствената си вяра. Така че това мога да кажа като идея за моето предаване, което започнах да водя. Многото говорене понякога в такива медии като Фейсбук, да речем, и разни форуми, които разискват някакви богословски въпроси, това, което съм видял, не води до нищо добро. Смисъл, особено форумите,
там има 10-15 човека, които са всезнаещи, всеможещи и те са авторитетите за всичко. И езика, който се употребява вътре, е изключително груб и неподобава на християни. Колкото до Фейсбук, ако кажем като медия и като начин за проповядване, не знам, всеки свещеник е различен, всеки има различен подход. Аз предпочитам реалното общуване с хората, а не дистанционното общуване. И със сигурност има хора, които нямат достъп до свещеник в техните села или в малки градчета. Знаем, че България в това отношение нещата са много трагични. Не може за цяла България да има по-малко от 1000 свещеника или около 1000. И хората, които имат този глад, търсят начин да го утолят. И вероятно за тях това е начин. Но на мене все някак ми стои лично за мен чуш този начин. Примерът е този, който най-силно вика по улиците. Ако всички свещеници ходят с раса, хората ще ги препознават. Ако научим семействата ни да живеят доколкото се може във вярата, те ще проповядват в училището, ще проповядват в работата, където работят нашите домашни, на техните колеги. Всеки един е енориаш, ако се опитва сред своите колеги и своите домашни да наистина да живее вярата на дело, да бъде ръководена от любовта, от Христовата любов, тогава много лесно ще бъде на хората, които не искат да знаят нищо за вярата или пък се интересуват, могат да разберат как да стигнат. Просто като попитат онзи, който ми е пример пред тях. Така че най-лесният път за проповед, т.е. най-правилният път за проповед пред хората е нашия личен пример. Гледайки го, хората ще поревнуват за добрия пример. Иначе, ако видят и в нас същите страсти на алчност, на да не изборяваме всичките похоти, които могат да бушуват в сърцата ни, ако ние даваме така уклон към тези неща, няма да доведем и един човек. Но ако сме смирени, кротки и ако го правиме заради Христа, тогава ще доведем поне един човек. Един по един ще станат в един момент все повече и повече. Не знае. Най-добрата проповед винаги е просто примерът. Записи пък на предаването «Среща с православието» ще може да слушате и в сайта Добротолюбие. А съвсем отскоро предаването ще се излъчва и по местните радиа в Петрич и Гоце Делча. А сега продължаваме предаването с поредния брой на историческата ни рубрика. В предния епизод разгледахме избирането на митрополит Йосиф Ловчански за български екзарх. А в днешния последен брой, посветен на личността и делото на екзарх Йосиф I, ще разгледаме неговото предстоятелстване начело на българската екзархия. 37-годишният духовник застанал начело на българската църква в един изключително труден момент. Току-що била обявена руско-турската освободителна война, съдбата на поробения български народ се решавала по бойните полета на Мизия, Балкана и Тракия. Високата порта засилила подозрението и недоволството си от екзархията. Било разклатено единството на Свети Синод и бил разстроен смесения екзархийски съвет. Дошло и дългоочакваното освобождение, а след него и жестокото разпокъсване на Сан-Стефанска България от Берлинския конгрес. Нарастващите финансови трудности дали също своето отражение върху църковния живот и национално-културното дело. Основата на нашата народност, заявил екзарх Йосиф I, е в Турция. Според него Македония е населена от 8 части българи и една част гърци. По население и по дух тя била страна българска. В нея живеели от 1 200 000 до 1 500 000 българи.
Позовавайки се на фермана от 27 февруари 1870 година, на така наречените истилями, допитвания и на състоянието на българските църковни общини, още през 1883 година екзарх Йосиф I отбеляза в своя план 13 епархии в Македония, 2 в Одринска Тракия и 3 в Източна Румелия. Според него от тези общо 18 епархии с около 300 000 венчила, т.е. семейства, можело да се състави самостоятелна екзархия, т.е. църковна област, способна да съществува независимо от княжество България. На този негов план и кроежи упорито се противопоставили Високата порта, Вселенската цариградска патриаршия, Руското посолство в Цариград, гръцката и сръбската пропаганди и други. Независимо от това, в продължение на цели 36 години, чак до есента на 1913 година, екзарх Йосиф I останал в турската столица, далеч от роден край и свободно отечество. Той се проявил като изключителен дипломат. Никога не действал по случайни хрумвания и настроения. Не се поддавал на паника и на странични явления, не взимал прибързани решения. Прави впечатление, че като турски поданик и служител екзарх Йосиф I никога не отправил хули и обидни думи към тогавашната мудна ориенталска администрация и дипломация. Тоест той бил винаги тактичен, умерен и лоялен спрямо султана и високата порта. Затова красноречиво говорят повече от половин дозина от най-високите османски ордени и медали, между които Меджидие първа степен, Османие първа степен и прочие. Освен това, от спомени на съвременните се вижда, че лично султанът, който се е срещал няколко десетки пъти с екзарха, високо е ценял неговата тактичност и лоялност към портата и много го е уважавал за тази му открита и доблестна архипастирска дейност. През целия си съзнателен живот екзарх Йосиф I останал явен, но умерен русофил, независимо от политическата конюнктура и въпреки, че имал доста проблеми и главоболия с руските посланици в Цариград, които не винаги били негови съюзници и идейни съмишленици. Не е тайна явното и тенденциозно руско покровителство на гръцката и сръбска пропаганди в Македония, в ущърб на екзархийските усилия да бъде запазено българското национално самосъзнание в тази област. Като ненадминат дипломат, пък екзарх Йосиф I не допускал нито за миг да бъдат помрачени българо-руските връзки и контакти. Това негово лоялно отношение е било същевременно и оценено от руските монарси и той получил от тях в знак на уважение за прозорливостта и толерантността му високите руски ордени Света Анна първа степен, Свети Александър Невски и други. Тактичен и лоялен той е бил в отношенията си с българските владетели Александър Батенберг и Фердинанд Кобургготски. След царя освободител, руски император Александър II и първият български княз го удостоил с новоучредения орден Свети Александър. Не останал назад и Фердинанд, който бил по-резервиран, но въпреки всичко се причупил и поканил екзарха в София през февруари 1896 година лично да миропомаже престолонаследника княз Борис в православната вяра. Месец по-късно в храма Свети Стефан в Цариград и на връх Великден българският княз поставил на гърдите на екзарх Йосиф I енгулпиона, носен от първия български екзарх Антим I. По-късно, през 1912 година, цар Фердинанд удостоил екзарха с ордена Свети Кирил и Методий. В турската столица екзарх Йосиф I работил без отдих и преодолявайки многобройни пречки и трудности, успял да издейства берати за български владици в Скопия и Охрид 1890 година, в Неврокоп и Велес 1894 година, в Битоля, Струмица и Дебър от 1897 година. Така бавно и мъчително 7 епархии се здобили с митрополити. Освен тях в диоцеза на българската екзархия били устроени още 8 епархии в Македония и една в Одринско, управлявани от екзархийски заместници. В тях действали общо 42 архиерейски наместничества. В този широк екзархийски диоцез се намирали 1331 църкви, 294 параклиса и оброчища и 73 манастира, в които служили 1354 духовници. Екзарх Йосиф I полагал изключителни грижи за учебното дело в новоосвободените български земи, където до 1912 година успял да открие 1373 български училища, от които 13 гимназии и 87 прогимназии, с 2266 учители и 78854 ученици и ученички. Така екзархията обединила българските земи в една етнографска цялост и маркирала приблизително границите, признати с Сан-Стефанския мирен договор от 3 март 1878 година.
Екзархът бил последователен привърженик на еволюционната политика, от което се породили противоречия между революционните дейци от Моро и самата екзархия. Това били противоречия по форма, а не по съдържание и нямали отношение към самата екзархия като институция. Те се разграничавали по методите на борба – еволюция и революция, легалност и нелегалност и така наречени и така нататък. Често повтаряната фраза от екзарха «Не революцията ще спаси Македония, а еволюцията и просветата» подразнила революционните дейци и в началото на март 1909 година в Цариград пристигнал Яне Сандански, за да накаже със смърт Йосиф I. Когато на 7 март същата година Сандански се срещнал с българския духовен глава, той бил запленен от големия политик и дипломат и станал негов най-горещ адмиратор и приятел. Последното десетилетие, прекарано в Цариград, донесло много тревоги и безпокойства на екзарха, който бил с разклатено здраве още от студентски години и трябвало да отстоява всекидневно българските интереси в Македония и Одринско. Последвалите две войни, балканска и междусъюзническа, довели България до национална катастрофа. След сключването на Букурещкия мирен договор от юли 1913 година, българската екзархия била лишена от диоцеза си в вилаетите, освен в малка част от Одринско, и Йосиф I повече не можел да остане в турската столица. Измъчван от засилващи се хронични болки, свидетел на крупни исторически превратности, в края на ноември 1913 година той се прибрал в София. Въпреки влошеното си здравословно състояние и напредналата си възраст, той останал до сетния си час начело на Българската православна църква. Екзарх Йосиф I починал в 3:30 часа след обед на 20 юни 1915 година. Погребението му било извършено на 25 юни с подобаваща траурна тържественост. Погребали го от южната страна на алтара под колонадата на храма Света Неделя в София. В края искам да ви покажа една книга, посветена на личността на екзарх Йосиф. Нейна автор е старши научен сътрудник доктор Христо Темелски. Бележет, наш църковен историк, посветил много свои трудове на живота и делото на екзарха. Тя е издадена през миналата 2015 година с благословението на негово светейшество българския патриарх и софийски митрополит Неофит. В нея може да намерите много интересни моменти, снимки и библиографски материали за живота на Йосиф I, част от които съм ползвал и при изготвянето на броевете посветени на него. А сега се разделяме с предрождественския поздрав, с който искаме да ви потопим в предстоящото чудо на Рождество Христово, което ще отбележим след 20 дни. Желаем ви лека и спорна седмица! Пане, Пане, Христос рождається славите, Христос небес рящите, Христос на землі возноситеся, пойте, Господи, ви вся земля. Спойте, люди, яко прославися. Величай, душе моя, честнейшую и славнейшую, горніх воїнств, Деву пречисту. Рождається, яко младенець,
Силу, Элия.